Окей, една много дълга игра, 113 хода, много интересна. Още от тук става интересно, махаме го, за да може по-лесно да направим това, което вече правим традиционно. Жертва на офицера, изкарваме царя и се започва. За малко триходово повторение, но не, няма равен тук. Принципът е един и същи всеки път. Шах нон-стоп. Неговият цар вече е доста уязвим. Веднага шах. Доста напредничава офанзива. И тук реших да разменя почти всички фигури. Съзнавайки, че това ме оставя точно един офицер назад. След като взима тази пешка, аз съм вече точно един офицер назад. И реших да остана и един кон назад. Два коня срещу един кон и от тук започва вече интересното. Включваме царя в играта. Къде отиде чак коня? Лошо. Но продължаваме. Предложих размяна, не я прие. Конят снове по цялата дъска. Бам! И тук бам! Добре, очаквано. Тръгваме за произвеждане. Той също тръгва. Кой ще стигне първи? Аз. Царица срещу два коня. Вау. Започва се опустошението. Продължава опустошението. Един кон. Решавам да жертвам коня, за да унищожа всички негови пешки. Напредваме. Открих шах. И конят вече е убит. Разбира се, остават само 2-3 хода. Шахмат в 113 хода.